Гледачката на телевизора не ще ти е размазана. Взираш се да видиш гола на Меси и подаването на Неймар. Напрягаш се, вместо да релаксираш от прекрасните бразилски светове на футболната фиеста. Стоп! Причината може да не е във вашия телевизор, а във вашите очи. Ние ви предлагаме да премислите за тях. Кристал Вижен са оглавяващи капки за очи, препоръчват се при слепота, умора и дразнене в очите. Кристал Вижен ще изчистят очите ви и ще ви успокоят, за да се накалите на големите футболни битки по телевизията. Капките Кристал Вижен за кристално виждане. Кристал Вижен от антибиотик. Майк! Национално. Дарик радио. Стана 8.30, аз съм Петър Кунчев. Новините на Дарик радио. Заради отчетен интензивни горещи гръмотевични бури, днес е в 6 области на Северна България Боганите от път. Той е валиден за Монтанска, Врачанска, Ловешка, Габровска, Велико Търновска и Търговища област. Там се очакват интензивните валявания от гръмотевици, след обяд и предишна срещу сряда в Балкан и Стара планина, стандартните количества на валежа се очаква да достигне до 30 литра на квадратен метър. Такава бъде методиката за определяне на фактите за битови отпадъци, ще обсъжда днес Националния съвет за тристранно сътрудничество.